Здраво! За какво гласувахте днес, господин Борисов? Ми да продължи да се управлява София, добре. Да правим такива детски градини, училища, метро, паркове, фонтани, алеи. Видно е, че след 3 години не можа да стане, но надявам се новия кмет да започне и да строи от Люлин до Цар Борис. Детската болница, която спряха преди 3 години, видно е, че няма да стане. До това гласувах. Ще се отрази ли липсата на машини, на честността на изборния процес и на активността на хората? В смисъл? Ще разколеба ли хората да гласуват или напротив ще ги мотивира? Какво е вашето мнение? Аз мисля, че това, което стана в последните дни, хич не е добре. Защото на нас ни беше най-приятно да побеждаваме с машини. Само, че се получиха укорими неща, използвам най-меката дума, и бих визуализирал, за да ме разберете. Предполагам, ви имате парола на телефона си. Имате парола и на компютъра си службата. Как бихте се почувствала, ако заварите някой да ви копира паролата? Как бихте се почувствали? А пък ако това е вашия противник в службата, който иска ви седне на мястото, как бихте се почувствали? Е, това направиха последните дни, за да го разберат хората. Без да има право, след като издал заповед, че в тази стая не може да се влиза с телефон и отива и с личния си телефон ми снива паролите. Това, освен да събуди недоверие в хората, друго, не съм аз този, който ще го окачествя дали е укоримо само или е намеса. Просто само всеки един от вас да си представи, заварвате, вашия опонент ви грабнал телефона и ви сваля и ви снима паролата. Какво ще си мислите след това? За какво му е? Да ви изпраща имейли, да ви прочете кореспонденцията, да сваля снимки от там. Е, това са направили, затова считам, че решението на ЦИК за тези избори беше правилно, за да могат хората спокойно да отидат и виждате колко бързо става. В рамките на една минута гласувах и в трите бюлетини. Според доста хора обаче машините вече, така както е променен изборния кодекс, са само принтери и не може да се влияе, защото не са вързани към интернет. Вие какво мислите? Аз сега, защото очаквах, че подобни глупости ще се говорят, не към вас. Знам, че задавате въпрос, който произлиза от други отговори. В нашата централа имаме принтер. Исках да видя имат ли кодове. И се оказа, че нема. Е, като са само принтери, що са им кодове? Що ходят посред нощ да ги снимат? И в 10:30 вечерта да дадат пресконференция, че чак тогава са сертифицирани тези принтери. Отиваш в магазина, купуваш принтери и ги слагаш. Нали така? Ако е така, както казват. Сиреч, много са им леки тезите и аз съжалявам, че не можаха да се справят с провеждането на избори, така както закона казваш. Господин Борисов, кой не ви позволява да развалите сглобката? Гали от посолството или Кенет Метин? Кой? Американският посланник. Или Гари от посолството. Чакай да питам само, други въпроси ще има ли? Да, имам още един. Да, господин Борисов, вие самия доклад на ДАНС, имате ли го, прочели ли сте го, имали нещо в него, което не е излязло, което е по-безпокоително? Аз отговорих на този въпрос. Не съм го чел, не съм присъствал. Но след като три пъти ме питате за това, аз бих питал, как бихте питали вие, госпожо, ако министър от ГЕРБ отиде и се оплаче пред 20 души, че е притискан от действащи депутати от неговата партия за над 1,2 милиарда да даде обществени поръчки и го каже официално пред хората, дали това нямаше да е първия ви въпрос към мен, уважаеми независими медии? Дали тогава това нямаше скандал чудовищен? Действащ министър казва как го заплашват да даде за 1,2 милиарда са поръчките. И за да ви върна пак на вашия въпрос.
Връщам се към един запис, в който точно за тези машини се говори, че са лабала, че откраднат проекта на Слави, че и друго е откраднато, или ударен проекта на Слави, пък откраднати от други партии. Извинявам се. Айде да сме обективни веднъж и да мериме с един аршин. За 1,2 милиарда скандал, за вас не е скандал. Добре? Тогава на всеки е позволено да отиде да притиска министрите да му дадат обществени поръчки. Това ли е промяната? Това ли е върховенство на закона? Това ли е чистотата, която искаха да доведат? Точно обратното. Добре, да при тази критика, има ли бъдеще с глобката след така. Тези избори и след... Сега карам подред. Да. Карам подред, ако позволите, два пъти ви отговоря. Но, уважаемата госпожа, аз обиколих всички градове. Или почти всички. Посолство не съм бил. Направихме всичко това до този момент и дори преди няколко дена пак не мина като новина, но тя беше за мен една изключително добра за сглобката новина. Че България е на първо място в Европа по съдебни реформи. Гърция е последна. Сиреч, ние сме направили с тях и много добри неща. И трябва да си преглътнем егото сега с тези избори, дано минат по-бързо, защото в края на краищата имаме да свършим конституционна реформа, да довършим съдебната реформа, да направим изборите за ВСС там и всичките останали, да не се подаваме на емоции. И ето, аз ви казвам, Кирил Петков ми беше, мисля, че не огласявам тайна, извинявам се, ако е такава, че ако отидем в петък и участваме в този цирк, това ще го горчи. Аз събрах групата, казах им и решихме и не влязохме петък за енергийния закон, за да не го огорча. Изпълних си ангажимент. Така че след изборите по-добре да се работи добре, да се работи бързо, поне да свършим това, което сме започнали. Защото той е важно. Борисов, знаем, че сме на местни избори, но въпреки това бъдещето на България... Не ви ли огорчи, когато излезе на протест срещу себе си и да захване микрофона на протеста на жълтите павета пред ЦИК? Вчера, в деня за размисъл. Представете ли си в ден на размисъл ГЕРБ да излезем и да правим политическо мероприятие? Ризова какво ще ни прави? Ще ни разсипе. Това ми е отговор. Господин Борисов, на тях, че... Момент, секунда, ще отговоря. Не бързам, аз съм си банк. Добре, дай отговоря. Въпреки, че сме на местния избор, знаем, че бъдещето на България е най-важно. Така или иначе, важен е въпросът за това, как ще продължите за напред. Има ли допирни точки за бъдещето на това идеи, цели, които да ви... да продължават да ви обединяват. Въпреки създават ситуация и въпреки, че машината, хартията измести машината и обратно. Измести машината поради причините, които изброих. И преди това имаше дебат за машината. Да, имаше дебат и винаги спора върху този дебат и ние, които сме били за машини, защото си спомняте, когато излезе записа с Ала Бала и как стават работите и сега, когато видяхме някой... Аз не съм бил и на председателския съвет, но вече отговорих на колегите ви, надявам се и вие сте имали звука, и изброих колко добри неща са направени. Има да се приеме закон за енергетиката, да се отхвърли вето на президента, за да може парите по плана за възстановяване да дойдат, иначе бюджет няма да има, няма пари. Това е изключително важно. Така че емоциите са... Те се вика в деня на изборите. Отутре ще има кметове, някой на първи, айде още една седмица да е на втори, но важната и основна цел, за да работят тези кметове, да има държавно управление, което да може да приеме бюджета на държавата. Защото вие, които станете кметове, обръщам се към тях, няма да може да приемете общински бюджети без централния бюджет. И отново ще ви завъртиме в процедурата 12 месеца за старите бюджети. Затова апелирам към всички. Гласувайте, да има ясен победител навсякъде по градовете, а на колегите да запазят хладнокръвие и укоримото поведение не е на тези, които са алармирали. Укоримото поведение, използвам най-меката дума, на тези, които са го вършили. И
всъщност опорочиха или създадоха съмнения за честността на вота. Не е причината на друго място. А какви са вашите очаквания? Момент, да караме подред. И може ли вота да бъде манипулиран предвид това, че машинното гласуване отпадна и ще се възвърне ли доверието в машинното гласуване? Ами, сутринта преди да тръгна, пак погледнах и конституцията на Германия. Знаете, че ГЕРБ винаги работил с немските фондации. Конрад Аденауер, Ханс Зайдел. Там дори в конституцията това е заложено. Защото особено в тази супер, кибер, IT и свръхтехнологии, които и хакери се намериха, нищо не може да защити една подобна система. В щатите има, и ние затова казахме, че най-добре е да се вземе тази система, но Любо Минчев ми обясни, че 86 000 човека в тази служба наблюдават честността на машинния вод. Сиреч, ние имаме над колко общини, където нямаме дори достъп на да използваме подобни системи. С една дума, нека минат тези избори и в спокойна ситуация, спокойна обстановка в парламента, да се изследват всички възможни най-добри варианти и да продължиме да усъвършенстваме гласуването, главно заради невалидните протоколи. Аз сега вътре попитах комисията дали е от всички партии. Те ми отговориха, че са от всички партии. Сиреч, за да стане това, което вие казвате, трябва всички в тази зала да се сдружат и да направят съглашателство, което да опорочи вот. Аз не вярвам, че това може да се случи. Така че опоручаването иде от друго място и вие го знаете. А ще се отрази ли това, че отпадна машинното гласуване върху самите гласуващи? Ще има ли по-малко? Еми, аз не съм специалист в това. Аз знам как да направя. Да. Искам да ви попитам във връзка с войната с Украина. Какво зависи войната в Украина от нашия финансов министър Асен Василев? Защото казахте, че е важно той да бъде във връзка с действията на фронта. Каква също се не е? Какво съм казал? Точно пък за финансовия министър за действия на фронта, той не е войник. Не вярвам и да стане. Да, затова я питам, каква е връзката на Асен Василев с войната в Украина? Не знам, питайте го него аз. Как да знам? Вие казахте, че най-подходящият си финансов министър и съответно в момента в тази ситуация трябва той да управлява България. Еми, когато той е лидер на втората по големина партия, в която участва в сглобката, най-добре един от лидерите, Кирил Петков, каза, че остава в парламента, Асен Василев да е вътре в правителството. Иначе то ще рухне на първия ден. И това е така. А добре, връзката му с Украина все пак. И не знам, питайте го де. Господин Борисов, не се ли притеснявате от факта, че голяма част от българските политици изглежда се занимават с твърде незначителни въпроси, като се има предвид, че сме свидетели на изключително тежка международна обстановка последните дни в Западните Балкани и Република Сръбска? Естествено, че се притеснявам и за това, ако видяхте в изказването место престъпление, место нарушение, използвам укоримост, използвам такива думи, които да не нараняват, да не отблъскват, да ни държат все пак заедно, защото трябва да има правителство редовно в тези тежки времена. Аз го обясних няколко пъти, вие явно това си е политика на всяка медия да си зададе тя въпроса, но аз го отговоря. На сглобката в случая Асен Василев са председател на Продължаване на промяната. Точно това е въпросът и на колегата и моя по някакъв начин. Как? Я сега вие ми го разтълковите. Международното положение. Асен Василев и Асен Василев, как влияе на международното положение в момента, че той трябва да бъде финансов министър задължително? За да се приеме един бюджет, трябва да има политики, които са залегнали в програмите на управляващите партии. За да се направи това, трябва политическа воля. И затова е хубаво, че той към момента е министър. Освен това, нека не забравяме какво се случва с неплащането на данъци, с неплащането на свръхпечалба от Лукойл. Тази политика искаме ли да продължи? И се надявам да не продължи. Парите си дойдат бюджета. Имаме да промениме събирането на таксите по Балкански поток. В този случай няма кой да ги събере. Трябва да ги събира Булгар Трансгаз и той ще фалира на третия месец. Така че това, което се случва в Газа, в Израел, реакциите, колега на, извинявам се, така се казва,
от 3 години съм премиер, мога съм си журналист спокойно в един момент. Още повече, че ми изучават по университетите. Мога си в лектор по някое време. Това в рамките на шегата. И мисля, че там няма преподавател, който да ме превъзхожда. Убеден съм. Сигурен съм. Така че, виждате как реагира президента Ердоган. Как реагира Турция, нашите съседи, мюсюлманския свят. Не са еднозначни нещата. Днес Дани Митов замина за Израел. Ние подкрепяме Израел, но никога не сме били толкова близко до глобален военен конфликт в Близкия изток. Виждате позиционирането на Китай, на Русия. Много, много сложно. И така искам да минат тези избори, за да започнем да мислиме малко и за държавата и държавното управление. Като мислите за държавата, мислите ли и за следващите избори? Стабилна ли е за глобката? Това би било най-голямата глупост. Защото ще видите и от днешните резултати, съдейки по това, което дават и социологическите агенции, нищо различно няма да се получи. И да изпаднем без време няколко месеца и после наново да се опитваме да се сдобряваме, да правиме някакви нови сглобки, загубени месеци. Искаме ли го? Аз не. Тоест, вие сам не искате да раздавелите глобката, ви е казал нито Галя, нито Кенет Мертен от посолството. Така... Виновника съм аз. Ако това е целта на въпроса, да, виновен съм, защото считам, че иначе е по-зле. Това считам. И честно го казвам. Какво бихте казал вие на президента на Република Сръбска, който вчера призова за създаване на Велика Сърбия, съвсем прав текст? Аз си спомням, когато имаше един подобен скандал с една карта, бяхме сложили, когато с ВМРО, с Краси Каракачанов бяхме в сглобка, тогава си беше реална коалиция, и беше сложил картата на Велика България. И веднага гръцката страна ни атакува. И правилно. Когато на Европейския съвет събрах първо Балканите в София и към всички се обърнах с господин президент на Велика Сърбия, господин президент на Велика Албания, господин президент на Велика Македония, господин премиер на Велика Черна гора, на Велика Турция, на Велика Румъния и, разбира се, Велика България. Айде, докато сме най-велики, да помислиме защо сме най-бедните в цяла Европа. Защото ако върнете историята на войната на англичаните с саксонците, с викингите и накрая те стигат до англосаксонска система дори. С една дума, докато сме велики всичките, резултата е сме най-бедни, с най-много войни, с най-много братоубийствени войни на Балканите. Викам, айде сега да не сме най-велики, а да бъдем разумни. И мога да твърдя, че през това време на Балканите се направиха много неща и по Берлинския процес и щяха да продължат, разбира се, но дойде с глобката и това към момента не е валидно. А как щяхте да се почувствате, ако Васил Терзиев спечели евентуално изборите за кмет на София? В смисъл? Ами всички социологически агенции му дават огромна преднина пред останалите кандидати. Към момента. Ако е така, ще го поздравя, разбира се. Вижте, ние не сме династи. Имахме и цар. Но партиите не сме династи. 18 години ГЕРБ управлява София. Пожелавам на всички да управляват след това 18 години, като започнат хората да ги харесват. Но аз съм сигурен, че тези хора с тези общински съвети ще имат големи проблеми. И затова си мерят толкова думите. Ето аз, ако забелязвате, една седмица не съм произнесъл държавна сигурност. Поех ангажимент и не го правя. Дано ме чуват. Извинете, само денонощие преди изборния ден отмяна на машинното гласуване. Това го говорих, Петя. До сега ще ти го дадат колегите. Слушали ли изявлението на Борисов федерацията на Сърбия? На това сте? А? Къде?
Ела, дето да са. Хайде. Боже, мята, поставя го обичам, моето дете. Колко здраво се отнес. Дайте назад малко снимащите, моля ви. Так, чужо, сейчас я.